Здравейте на всички, аз съм Криси и днес искам да ви споделя нещо много важно. Миналата година по това време имах невероятната възможност да бъда част от програмата Global Family на ISEC. Global Family е програма, чрез която предоставяте дома си на чужденец за период от 2 до 6 седмици, като по този начин опознавате културата, традициите, обичаите, самия човек и държавата, от която идва. Натали е момичето, с което живях за 5 седмици. Тя е от Канада и до ден днешен мога да кажа, че с нея останахме много добри приятели. И тя винаги е добре дошла да дойде вкъщи, както и аз съм добре дошла да отида там. Искам да ви кажа, че чувството е невероятно да имате в дома си човек, който идва от 10 000 км, който е далече от собствения си дом и разчита на вас за абсолютно всичко. Опознавате се толкова добре за толкова кратко време и мога да ви кажа, че аз със сигурност бих участвала пак в тази програма. Бих живяла с човек и бих му дала възможността да се докосне до българското и до нашия начин на живот. Искам само да ви кажа, че не трябва да пропускате възможностите, които ви се отварят, защото те са най-важните. Ако ви е страх да излезете от рамките на държавата си, поканете света в своя дом. Това е от мен.